Чуй, деда ще гръмат, пак ще. Ама не, да бъркаме. А видиме, дали ще Какво стане правите това? сега? Я разказвайте. Какво се случва? Казвайте. Да го знаят. Дали ще стане работата. Той слиза надолу. Може ли да разказвате какво правим? Добре. Давай, Марти. Пускаме сухлед във вода и стават едни куршите, в които има газ. Какъв е този газ? И защо въобще се отделя някакъв газ? Сухия лед с водата, какво се случва? Те пак гръмат. Водата е... Явно няма да стане това, така че поне да го направим да изглежда готино. Знаеш? Айде да го кажем. Сухия лед колко е студен? Минус 60 градуса. Водата колко е горе-долу? Водата е около 10 градуса, затова се получава. Какво се случва с сухия лед при 10 градуса? Изпарява се. Изпарява се и какво наблюдаваме сега? Добре, какво има вътре? Газ. Какъв газ? Някой иска ли захарен памук? Въглероден диоксид. Въглероден диоксид. И ако ги изпращаме, какво ще стане? Не искате ли захарен памук?